Вие сте с Мис България, пътят към короната 2012. Днес, броени часове преди финала, ви показваме разкрасителната среща на нашите момичета с коафьора Жоро Петков и топ гримьора Бони. Те се запознават с лицата и косите на кандидатките, защото ще ги подготвят за церемонията по връчване на короната тази събота. Бони и Жоро дават на момичетата съвети за това как и сами да си направят красива прическа и да сложат подходящия грим. На тебе ще покажа също друг вариант, как бързо можеш да си начупваш косата, тъй като права на теб ще е лесно да я правиш винаги. Сплиташ косата на 4 плитки. Показвам ти вариант, който ако ти е изсушена вече косата и нямаш време да я миеш и да я правиш, как с прес. Иначе става много по-добре на леко влажна коса, пак с леко фиксираща пяна. Така стават естествени вълни. Винаги съм искала, но през ум не ми минава как е можела да си направя. И това ви казвам, някой път има такива трикове, които особено сам човек, когато няма време, а има желание, може да ги постигне. Здрасти. Здравей. Здравей. Много хубави устни имаш. Благодаря. При такива хубави плътни големи устни, без хирургическа намеса, имам няколко съвета. Когато искаш да концентрираш вниманието на хората върху теб самата, никога не прекалявай с цвета. Защото устните ще отнемат страшно много вниманието на хората. Моя съвет е за финала да бъдеш със светло червило и цветовата гама да бъде много обрана. Може би, най-вероятно според цвета на косата и вече ще видим туалета, ще бъде в топлата гама. Сега ще ти покажа точно как трябва да оформиш устните си. Радвам се. Аз много ти ги харесвам. Нали? Има защо? На хората им отнемат часове да се правят с ретромаша. Виж колко Да, и по-лесно. става някакси много комерциално стана тази ретромаша. Това много естествено стои. Аз обичам по-естествени прически. Също време много лесно направено. Виж колко интересно става с тези плитки, какви хубави кадриците се получиха. Много, аз не мога да повярвам. Нали? А ако по-дълго време останеш с тях или повече време и я изпичаш с преста, могат да станат по-ситни, леко сте повече плитките. Готова си? Това е моето виждане за твоите устни. Много ми харесва и цвета и смятам, че ми отива много. Благодаря. Много. Мерси. Габи, ела да видиш. Виж, моите стана много интересни. Да, много, Оля, много сме хубави. Жоро, мерси. Айде да ни снимаш. Дайте. Заповядай. Готови ли сте? Да. 1, 2, 3. Ето още една. Супер. Я да ги видим. Повядай. Много е хубаво. Хайде да ги качим в нета. Добре. Имам толкова бързо 3G на Viva.com, че става мигновено. Аз много харесвам естествения вид на косата, обаче до сега не знаех как да си придам такъв вид. И днес научих няколко варианта, които стават адски бързо, което е очудващо, но изглежда много добре. Никога не съм предполагала, че косата ми може да изглежда така за 5 минути. Много хубави съвети ни даде Жоро. Изумена съм как за минута ми направи такава прическа и наистина много ефектно стои. Особено с цветята. Никога не съм си слагала цветя и много се харесвам. Момичета, надявам се да съм ви бил полезен със съветите, които ви дадах. Да може да си поддържате и правите косите, когато няма фризьор около вас. И ви пожелавам успех на конкурса. На конкурса ще бъдат всички още по-красиви от днес. Надявам още по-усмихнати и щастливи. Успех! Ами това беше от мен, момичета. Моите съвети към вас и по-специално към ежедневието. Пожелавам ви много успех на финала и тогава ще се постарая, разбира се, да изглеждате всяка една от вас различно, да бъде достатъчно магнетична, но най-важното е вашето вътрешно излъчване, което вие трябва силно да заредите. До тогава нямате много време. Така че усмихвайте се и помислете как и по какъв начин ще представите най-добре себе си. Определено се радвам, че Бони ще ни гримира за финала, тъй като той е един голям професионалист. Виждала съм неговата работа.
по други известни личности, но нямам търпение да видя как точно ще изглежда. Чувствам се много спокойна за визията си на финала, особено когато разбрах, че Бони ще допринесе за нея. Смятам, че работиме с професионалисти и ще изглеждаме много добре. Смятам, че ще имаме много интересни визии на самият конкурс и че момичета ще покажат, поне за мен, на 100% моята работа. Когато разбрах, че той ще ни подготви и ще ни прави грима за официалната вечер, много се зарадвах. За мен той е най-добрият. Всички момичета, които се запознах днес, са много красиви и съм сигурен, че всяка една от тях ще бъде достойна за титлата. На финала си се представя много елегантна. Елегантната прическа има много варианти, но предполагам, че леки кадрици, не знам. Всички жени изглеждаме много по-елегантни, като сме къдрави и така леко небрежно, по-точно. И мисля, че абсолютно всички ще бъдем къдрави. Очаквам с нетърпение прическата си за финала. Това са надеждите и представите на момичетата за финалната церемония. Но как точно ще изглеждат финалистките, ще разберем тази събота от 20 часа. Само по TV7. Най-важната част от представянето на момичетата на финала са, разбира се, красивите тоалети, с които те ще дефилират. Тази година, както и миналата, те ще бъдат изработени от модна къща Романтика и лично от дизайнерката на къщата – София Борисова. Днес ще ви покажем как момичетата посетиха шоурума на Романтика и пробваха някои от приказните рокли на дизайнерката. Но първо се запознайте с нея. Аз съм София Борисова, дизайнер на модна къща Романтика Fashion. Занимавам се с сватбени и официални тоалети. За мен модата е една огромна красота. Влюбена съм в работата си и мисля, че това е успеха до тук, който съм постигнала. Следващата година правя кръгла 20 годишнина на модната ми къща. За тези 19 години имам 7 самостоятелни ревюта в България и едно в Милано. Аз съм единственият български дизайнер, който е показал сватбени тоалети в столицата на модата Милано. Имам много известни клиенти от шоу средите, бизнес средите. Но всеки клиент за мен е специален и няма значение дали той е мис България или известна личност. Обичам клиентите си и това ме подкрепя страшно много в това, което правя за тях. Обичам мис България, тъй като освен конкурса, който сега ми предстои, съм обличала и миналата година конкурса. Направих скоро сватбената рокля на Антония Петрова, която се омъжи в Русия. Направила съм доста тоалети на Юлия Юревич, която замина на световния конкурс в Китай. За мен е много голямо предизвикателство да обличам финалистките на конкурса Мис България, тъй като това е най-престижният конкурс в България. Да си призная, много се вълнувам, тъй като днес ще се запозная с момичетата и ще трябва да направим първите проби, трябва да изберем като теми цветовете, които им отиват, така че ми предстои доста трудна работа днес. Не гледайте толкова стресното. Намираме се едно прекрасно място, където ще станете ослепително красиви с едни прекрасни тоалети. Искам да ви представя София Борисова. Здравей, Настко. Една изключително красива млада дама, която съм сигурен познавате много добре. Тя ще бъде магьосницата, която ще направи от вас неповторими принцеси. Ще ви сега да се опознаете и разбира се Много се радвам и трябва да ти кажа, че с голямо нетърпение чаках този момент да се запозная с тях. Момичета на живо изглеждате прекрасно и много по-добре. Не дей, че ще се надуят. Страхотни сте. Ами ще трябва да започнем с пробите, но първо разгледайте магазина. Малко преди големия финал момичетата ще се разделят с единствения мъж, който ги следваше през цялото време. Водещият Наско. Момичета, моля само за малко за вашето внимание. Сигурен съм, че нямате търпение да пробвате всички тези прекрасни тоалети и съм убеден, че ти изглеждате наистина страхотно, но дойде ред за една малко тъжна новина. Това е последният път, в който се виждаме преди големият финал. От тук нататък ще бъдете сами. Аз ви желая много успех. Сигурен съм, че всяка една от вас ще бъде неповторима, много красива и уникална. И както се казва, нека спечели най-усмихнатата всъщност.
Елате за една обща колективна прегръдка всички. Радвам се, че бяхме заедно през тези 2 месеца и половина и наистина желаем всичко най-добро и ще продължаваме да се виждаме, нали? Да. Добре, успех още веднъж и изберете си най-красивите рокли. Добре. Хайде, чао, успех! Наско оставя момичетата в ръцете на София и специалистите, които ще направят от тях истински принцеси. Големият финал ще бъде грандиозен, бляскав и неповторим, а дефилетата на момичетата – празник за очите. Тази година ще има 4 линии, но мисля да не издавам много от тях. Ще бъдат доста ферични, много секси, много романтични. Самите момичета ще трябва да ги представят по най-уникалния начин. Естествено има къси, има и дълги, но мисля, че това ще го видите на самия конкурс. И тази много ми харесва. Тази Вижте тая. Оле, това е. Всички официални рокли са хубави. Просто да има къде да ги слага човек. Много идея. Виж вътре. Оле, тя е къса. Да, виж и отзад малко към обшивката отпред. Много са красиви, много ги харесвам. Миналата година, може би, когато ги обличах, имах фаворит, но тази година ми е доста трудно. Нямам си фаворитка от тях все още. Искам сами вие да си изберете този път тоалети, за да видя какво ще изберете и дали правилният тоалет сте си избрали за телосложението ви, за цвета на кожата, очите, косата и така. Добре. И да започваме. Доста труден избор. Да. Обаче аз като ще ли този. Да, и ми харесва много. По-смело? Тя, доколкото виждаме... Да, това... Тази рокля ще ти стои добре, тъй като тя е доста прозрачна, много секси изглежда. Ти имаш такова излъчване и мисля, че правилният избор направи. И като цвят ще ти подхожда, тъй като това е един от актуалните цветове за този сезон. Трябва да я пробваме. Заповядай. Мерси. Тази дали ще ми отива? Ти как мислиш? Ами да, понеже очите са ми пъстри, горе-долу се сливат. Да, тя е доста по-прибран силует, отгоре е много ферична. Много романтика има в тази рокля и разбира се, ти като я облечеш, трябва да покажеш романтичното излъчване на самия тоалет и на самата себе си. Мен е малко по-труден избор, да. Хареса ми този цвят на роклята и ето това. Много е фин, смятам, много нежно стои. Според вас, коя повече ще ни отива? Ами аз мисля, че трябва да пробваш ето тази, която е от пепел от рози, тъй като е много по-наситено като цвят. Много настроение дава този цвят и тази материя и мисля, че това е твоята рокля. Искаш ли да пробваш? Да, ще да бъде на вашия избор. Трябва да си призная, че доста добре се справиха, тъй като имат усет към самите цветове, които им подхождат и самите модели. Слушаха се в моите съвети. Аз се спрях между тази и още една от тези там съм си избрала. Покажи ми я. Да, ще я държа. Тази. Ами аз мисля, че този модел ще ти стои по-добре, тази няма да ти стои добре, тъй като е доста... отдолу е с боксерки и е доста разкроена. Виждат се много краката. Мисля, че това е твоя модел, тъй като е с висока талия и това ще ти стои по-добре. Добре, благодаря. Аз искам да попитам тази рокля, дали сте ми хубава. Тази рокля ще ти отива, но аз мисля, че трябва нещо друго да изберем. Довери ми се, искам да ти дам нещо, което би ти отивало много по-добре на твоята фигура. Аз имам малко затруднение. Ето тази. Това е роклята, която за твоята височина ще ти стои перфектно. Как изглеждат момичетата с фееричните рокли на София Борисова, ще видите веднага след рекламите по TV7. Останете с нас и за да чуете с какви чувства момичетата ще се разделят с приключението. Пътят към короната 2012.